И страшно изпълнение. Това е страшно изпълнение. Аз сега стана, той е малко брат, който се познават с Стърчо. Ага. Той иска да така, обаче супер чар, се ще музиката. Все се знам. Да. Те са камароти, не? Ама те са така. Там шумата е червена. Карела. Олдмобил е. Те изглежда като Шевел. Да. Да. Много готин. И бати. Това е корвет. Шеви. Хубаво си ги направили тези шевите. Викам шевите. Камаро. Корвета. Лъснал човека. Ето е Джон имаше бил да стегли и те са много скъпи. Ето този това, виж? Ага. Това беле? 50. Да. Те са по 4-5 брони, те не са много скъпи. Да. Това съм да стегли, като на черния корвет. Ага. Това е много скъпи. Виж какъв шейп. Може би по-хубави от Мерцедес, SL, по-хубави всичко. Баси колите. Но SL пък струва луики. Те между другото тази кола, тя е правена от пластмаса. Такви газари са били едно време. Това са били най-големи коли. Да. Те са стрували над $5000. Ама $5000 какви пари са били? Да. Значи имало 60-те години, когато е излезнал Линкълн, кабриолет, е струва повече от Rolls-Royce. Да. Тая каква е? Това е Елвис ли помните? Елвис, да. Една снимка сега ще ме страхнеш. Искаш ли на тебе да направим една снимка? Ага.